На 14 февруари на Черноморието ще бъде облачно и дъждовно. Ще духа умерен до силен югоизточен вятър, който към края на деня ще се ориентира от северозапад. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 6 градуса, а максималната няма да е по-висока – около 7. Минималните температури на въздуха в Шумен, Добрич, Русе и Бургас ще са от 2 градуса в Добрич до 6 в Бургас. За Шумен 3 градуса, а в Русе 4. Максималните температури ще са от 6 градуса в Шумен и Добрич до 9 в Бургас. За Русе 8 градуса. Температурата на морската вода е от 5 до 7 градуса, вълнението на морето ще е 3-4 бала. В четвъртък във Варна ще има променлива облачност, а максималната температура ще се повиши и ще е около 10 градуса. В петък ще е слънчево с максимална температура отново около 10 градуса. В събота ще има променлива облачност, а максималната температура ще се понижи и няма да е по-висока от 8 градуса.